думи моите сценаристи казаха, че хората в България много те обичат. И че едно време ние дори не можехме да си мечтаем да ви видим на живо. Никога не знаеш, всичко е възможно. В живота всичко се случва. За нас това е страхотно да знаем, че имаме толкова верни фенове в тази част на света, в България. За нас това е... Запозната ли си с това каква е била България преди промените? Изобщо чувахте ли за България преди това? Да, чували сме за България. Има много други държави, които са минали през същия период. Знаем, че ситуацията е била доста сложна, особено за гостуващи изпълнители. Трудно беше да се запознаем. Но вижте, днес всичко е страхотно, нали? Всичко се е променило към по-добро. Слава Богу. Дай да поговорим за теб. Вярно ли е, че преди да станеш част от групата си била модел? Да, вярно е, наистина бях модел. Започнах кариерата си като манекенка. Което навлязах по-навътре в бизнеса, като се записах в училище за танци, записах се на актьорски курсове. Просто исках да вляза в шоу-бизнеса. Какво беше... Но манекенството беше първото нещо, с което... Разкажи ми повече за това. Какво беше да си модел по това време? Беше доста различно, защото времената бяха други. Беше по-трудно през онзи период, защото днес всеки може да стане модел. Обхватът е много по-широк. Можеш да се занимаваш с различни видове манекенство в днешно време. Не се справях зле, но не бях и особено добра. Не е вярно. Може би най-вече, защото нямаше много... Бизнесът не беше много развит. Но благодарение на манекенството аз попаднах в шоу-бизнеса. Беше забавно. Доста забавно беше. Според мен ти скромничиш. Защото четох някъде, че ти си носителка на титлата Мис Black Beauty в Германия. Но не беше в Германия, беше в Великобритания. През 1972 мисля, че беше. Това беше първия ми конкурс за красота. И бях доста притеснена, направо си изплашена. Не вярвах, че ще го спечеля. Направих го за забавление. Но спечелих. И след това как се разви кариерата ти? Четох, че ти и една твоя приятелка сте седяли в един ресторант, дошъл някакъв човек и ви попитал, можете ли да пеете? Така беше. Заради манекенството аз се занимавах с това в Германия и всеки ден ходихме в един и същ ресторант. Там обядвахме и вечеряхме. И един ден, както си стояхме пак в този ресторант, един човек дойде до нашата маса и каза: "Ти ли си Мейзи?" И аз казах: "Да, аз съм." "А ти? Кой си?" И се оказа, че това е човек от мениджърска агенция. Има един продуцент на име Фан Фариан, който иска да създаде група с името Бони Ем. И попитаме дали имам желание да се включа в тази група. Погледнах я и казах: "Аз? Защо точно аз?" И тя отвърна: "Ние знаем, че ти си доста добра танцорка, държиш се добре на сцената, имаш сценично поведение и може би искала да опиташ." И аз казах: "Еми да, защо не? Нямам какво да губя." И се включих. Това е историята. Ето ме днес тук пред вас. Знаеш ли какво прочетох друго? Че преди това ти също си се опитвала да пееш, но твоят брат ти е казал, че не ти е много добър гласа. Има ли нещо такова?
Така е, брат ми обича да се шегува постоянно с мен. Беше много интересно, защото не брат ми ни помогна да вляза в шоу-бизнеса. Той ме заведе на училище за манекени. Заведе ме на танци, на актьорско майсторство. И съм му доста задължена.